Home Remix. Holla at your boy. Hey y'all, I come to talk about this girl that had my love. You see, I went away for a while, and she gave my love away, and I really shouldn't blame her, but now that is a stranger. Crying shame, baby.
ти облаци още не мога да видим нищо. Тана има глава облак. Как слезаме малко от другата страна, пак ще почне да се вижда. Изчакайте да се паркираме. Ние сега сме на върха на Симплон. Тоест тук минахме ръчето. Колко метра? 2005 метра. И този орел, който виждате горе, винаги е бил голяма атракция. Тук има и туалетни. Снимам. Stranger.